А ти мечтаеш ли? Вдишваш ли свободно? Ходиш ли боса? Кихаш ли силно без да ти пука? Смееш ли се от сърце? Тичаш ли бързо? Скачаш ли в морето без да ти пука? Че си с дрехите? Дали заспиваш от вита и целуваш ли страстно? А ти мечтаеш ли без да ти пука? И признали пред себе си, че понякога, когато не спиш, си мечтаеш да ходиш по пясъка само по шапка, без да ти пука. Мечтаеш ли за лятото да дойде пак, да почука силно и да се изгубиш без сигнал и без време някъде? А ти мечтаеш ли? Косата ти да е заплетена, а кожата напукана и да имаш лунички от слънцето, да подскачаш с чашата в ръка и да облизваш виното, разпиляното, и да седиш уморена и корема да те боли от много смях. А ти мечтаеш ли? Когато е късно, а ти да си толкова будна и да чакаш да видиш отново новото слънце, за да заспиш до мен. А ти мечтаеш ли за морето?